приятелката на Пикекс. Здравейте, кексчета! Аз съм Пикекс, а вие отново гледате... Какво гледате? Пикекс, мене. В този клип ще ви покажа какво да правите в училище през междучасието. Така, между да се биете, да си удрят шамари или да тичате по коридорите като луди, може кротко да си седнете начинът и да се прочетете урока, да го затвърдите. Така. Сега, ако видяхте отдолу, вече не се пише Александър Микерешки, а се пише Пикекс. И в този епизод не знам какво да правя. Да, ще ви кажа, че мисля да направя някакво клипче. Имам две големи изненади. Не знам, сигурно след 8 марта ще станат. Така, първо това не е една от двете изненади. Ще измисля някакъв подарък, който ще обявя победител. И който ми напише най-яркият коментар. Той ще получи това. И благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви хареса. Това беше всичко от мен. Харесвайте, абонирайте се. И това беше всичко от мен. И чао, кексчета!